Отново е 24 май, денят на светлия празник на братята Кирил и Методий, чието дело съпътства цялата история на България. Денят, в който вием венци и кичим ликовете на светите братя. Утрото отново събужда деня с химна «Върви, народе възродени». Възкресен в училището от трудолюбивите пловдивски учители Найден Геров и Йоаким Груев, този празник надхвърля училищните стени и става всенароден ден на българската просвета, писменост и култура. Българо, родино моя, моя древна българска земя! Дай ми цвете да се преклоня пред подвига велик на солунските братя. И сякаш Кирил и Методий безмълвно слизат от портрета и тръгват редом с народа посред божури и валета. Да бъде вечно святото им дело и подвигът им горд и вдъхновен. От враговете защитили смело нашето име и език свещен. За българина буквите са родов знак. Всичко сътворено до днес той дължи на светите братя Кирил и Методий. Свещено е това преклонение, защото словото е началото. Началото на светлината, за да бъде ден. Началото на разума, за да бъде човекът. Началото на творчеството, за да бъде културата. Началото на мъдростта, за да бъде просветата. Да приветстваме с добре дошли уважаемите гости, с които днес заедно отбелязваме денят на славянската писменост и българската просвета и култура. За да споделят вълнението на този светъл празник сред нас днес са Стефан Апостолов, депутат в Народното събрание. Апостол Апостолов, кмет на община Симитли. Евгения Георгиева, заместник кмет на община Симитли. Юлиян Мишев, заместник кмет на община Симитли. Вилимир Александров, председател на общински съвет. Гергана Стоименова, секретар на община Симитли. Както и много бивши учители и възпитаници на училището. Поздравителен адрес от Апостол Апостолов, кмет на община Симитли. Приемете моите най-сърдечни поздравления по случай 24 май, денят на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура. Да празнуваш своята писменост и култура е най-силният израз на богата душевност и признателност. Днес се прекланяме пред силата, просвещението и магията на писменото слово и отправяме своята признателност към свещеното дело на светите братя Кирил и Методий. Пожелавам на всички ви здраве, много енергия и вдъхновение, за да продължим това свято дело в името на българщината, на националното ни достоинство и идентичност. Нека гори пламъкът на просветата и духовността, да го предаваме с гордост и самочувствие на поколенията, за да знаят, че и техният род не е само древен и богат, но е достоен просветител с вековни традиции и да помнят, че и ние сме дали нещо на света. Честит празник! Thank you.
нейната композиция, посветена на Деня на славянската писменост и българската просвета и култура. Поклонници на словото добро, на буквите, на битките родени, ние слизаме по бялото сребро, на мислите до истинските гении. Тук Кирил и Методий дълги дни страданието своя укрепиха, единият навеки отзвани, достоен, преуспял и тъй обичан, а другият пое чрез семена да обезсмърти неговото слово, на мислите дарили светлина, на светлината писък от улово. Една нощ неизвестна, когато всички спели дълбокия мрак, се прегърнали двамата братя, бил написан последният знак. И една утри били открити вече знаци за всички звукове, но Константин не ги показа на помощниците си, докато не определил всяка буква задължително място. Така ще ги научат всички и няма опасност да се забрави някой. Най-първо поставил А и е нарекал Аз, после Б нарекал Буки, след нея В и тъй нататък. Нетърпеливите помощници веднага станали и ученици. Аз, Буки, Веди, Глаголата и Добро, Ес. И не минало много време, за няколко години само хиляди българи се научили на грамотност. Те възкресили изгорените славянски книги и затворили нови. България станала огнище на голяма мъдрост. И до днес, в спомена за онова време, ние българите, еднички в света, празнуваме Ден на буквите. Всички с обич произнасяме имената на техните създатели. И не минало много време, за няколко години само хиляди българи са научили на грамотност. И ако попитате, не, кое да е, дете е разбирайче, кой е създал нашата азбука, то знае, ще отговори Константин философ, наречен Кирил, и брат му Методий, сътвориха великата книжина за всички славяни, а в България я донесоха техните ученици и българите я спасиха. Те идват при нас и оставят своите думи, образи, думи и ние преминаваме в света за истинска любов, за все човешки правди и възхвали, за пътища със светъл благослов, където няма истини нетрайни. Пламената защита на правото на всеки народ да се учи и да изповядва вярата си на свой език, Константин Кирил философ казва: не изпраща ли Бог дъжда еднакво за всички? Или слънцето не грее ли еднакво за всички? Не дишаме ли всички еднакво въздух? Тези думи, които говорят разумът и мъдростта на вековете. Нека не допускаме духовността да изчезне от живота ни, защото благодарение на нея сме се съхранили като нация. Нека името ви да живее във всенародната любов. Гласът ви мощен, нек се помни славянството във век веков. Бъдете преблагословени, о ви, Методий и Кирил, отци на българското знание, творци на нашия говор мил. За да ни има, за да пребъде името ни българско през вековете си, слово българско бъди благословено и нине, и призно, и във веки веков.